Това е морков с картичка с специални пожелания. Ако някой ни последва, му го подаряваме. Българин ли си първо? Да. Добре, супер. Следваш ли The Special Units? Супер, Ако го последваш, ще получиш ето. Благодаря. Защо, бе? Каре. The Special Unit on TikTok. The Special Unit. Аз не разбирам. Тя не разбира. Трябваше да Special Unit в TikTok. Да. The Special Unit. Мога ли да видиш, получиш тази много специална награда. Какво искаш да направя? Кажи ми Да само. му следваш The Special Unit в TikTok. И аз мой вече да съм ги последвала. Дай да видя. Чакай да видим, бе. Чакай сега, стой малко. В TikTok. Чакай. Чакай, че нямам батерия. Ало. Значи само да излезна покъртително на клипа, искам да изглеждам хубаво. Напиши го, какво е това? Чай само. Чай, че тук не съм влизала толкова отдавна, че той е забравил как се казвам. The Special Units BG. Да, това сме. Да. Това ли сте ви? Да, сега почваме да го правим. Ако ни последваш, получаваш много спешна награда. Заповядай. Това може да може да си излезе специална картичка с пожелания. Сега ли да видя ли по-късно? Когато искаш. Благодаря. Следвани сте. Благодаря много. Няма да ви отпоследвам, обещавам. Защото сигурно много хора така правят следва и после си отиги отпоследва. Няма да. Гай се отиваме на плажа да раздаваме спешна награда. Здрасти, чакай само, че трябва да стигнеш и малко малко пясъка. Where are you from, guys? Romania. Oh, okay, nice. So, do you follow the special units in TikTok? The special units. What? The special units. Do you follow them in TikTok? Yeah. Can I see? Proof, If we you need follow proof. us, I'll give you this. We are Bulgarian content creators. We are starting a new channel. I don't have internet, by the way. Къде ще стане без интернет? Чакай, сега ще им чакаме да зареди. Вой! Значи без интернет няма. Те няма интернет. Наши хора пускаме хотспота, споделяме и нет, да може да последва. Ей, то май няма да излезе, бе, брат. Ето ма, бе. О, I forgot my passport, actually. Гоша не си пълна паролата. Oh, okay. So, you're connected. So, that's our channel. Okay. Yo, thank you. Will you post me? Maybe. No problem. No, there's not. Yo, thank you so much. So, this is for you. A special present from us. Special for you. Thank you so much. It was nice to meet you. Значи, трябва да кажа, ние сме най-големите олигофрени, guys. Такова нещо, освен да Special Units, няма да видите никъде друго. Разбира се. Where are you from, guys? We don't speak Bulgarian. Where are you from? English? Spain. You are from Spain. So, can I ask you one question? Yes. Where are you from? Follow the special units on TikTok. The special units. Our channel is called The Special Units. Do you follow them in TikTok? No. So, if you follow them, I'll give you this special present. You don't have battery. Tell me what it is, but I don't need the. I will follow you later. Няма ни писане после. Ще взето на Слънчака в момента си излагаме мега яко. Where are you from, guys? Poland. So, can I ask you one question? Do you follow the special units in TikTok? The special unit. You follow them? Let me see. So, if you follow them, I'll give you this special present from us. The special units. Чай си остава моркова. Чай, че забравих как се пише канала. That's for you. Special gift from us. Следвате ли да special units в TikTok? Не. Това сме ние двамата. И още купа друга. Олигофрени. Това да. Ако ги последваш, получаваш много специален подарък от нас. Не съм с телефон. И с наш телефон. Някой от вас? Аз си го нося. А? TikTok ли? Да, в TikTok. Ако последваш да special units. Че нямам много батерия. Ма, тук
Всички на слънчакали нямат батерии, ни нямат нет, брат. Вие какво правите? Излагаме се. Излагаме Общо се. взето. Общо взето, какво да правим? Special units. Ето ни, това сме ние. Само секунда. Значи, благодаря ти много, получаваш това от нас. The next day. Cum ești? What? Cum ești? Гумеш. Cum ești? Is it something like fireplace? A roof? No. Can you repeat the word? Cum ești? Two words. Yeah. Fuck off. I don't know. No. What does it mean? How are you? Ah, okay. My word is дърво. Like, get out. Hi. No. Bye. Okay, what was it? See. Okay. Mare. See? No. It has two meanings. Ocean? No. A lake? No, it's big. It's big. It's big. What? Big. Big. It means big. Meant big. Mare means big. It's harder than I do. What will it? I must say, okay. It's two words combined in one. I don't know. Hotel. No. Get out. No, it means ice cream. Nori. How? Nori. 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 Chuck Norris? No. See. Like this one. Like clouds. Clouds. Yeah. Okay. We'll call it Obok. Obok. Later.